Младите предприемачи са известни с няколко неща. Работят много, гъвкави са към промяната и мечтаят мащабно. Светлин Наков е съоснователят на Софтуерния университет в столицата. Мечтае образованието на информационните технологии да става все по-достъпно и да направи България по-добра среда за живеене и работа. Екипът на Софтуерния университет се стреми към модела учене чрез правене, предоставяйки на студентите обучение по програмиране, съчетано с практически опит и познания. Произвеждам кадърни хора, които програмират, е много по-стойностно от това просто аз да програмирам, да си вземам заплатката и да си работя. Затова съм отказвал и на Microsoft, и на Google, и на други големи фирми да работя при тях, защото по този начин няма да мога да дам знания, професия, работа на хиляди хора, които наистина имат нужда от това. Главният двигател на Софтуерния университет вече е автор на 7 книги за програмисти, победител в конкурса Млад мениджър за 2014 година от фондация Еврика, получава над 30 награди и медали от национални състезания по програмиране. Удостоен е с престижната награда Джон Атанасов за неговия принос за развитие на информационните технологии. Мисля, че сме успяли заради формата, който сме избрали, да направим нещо много конкурентно. С много малко преподаватели, с големи зали, по много хора наведнъж, с ползване на най-добрите студенти от предния випуск като асистенти. По този начин сме успяли за много ниска цена да дадем едно изключително качествено образование, страшно практическо, управлявано и така насочвано от фирмите, които наемат тези хора на работа. През 2013 година Светлин Наков стартира мащабния проект за изграждането на Софтуерния университет в София. В него се провеждат обучения с най-модерните познати технологии, платформи и инструменти. За Наков държавното обучение не е на такова ниво, каквото трябва да бъде, и затова младите се насочват към образование успоредно на държавното. Въпреки това, Софтуерния университет дава възможност на студентите, след като завършат, да продължат обучението си в един от университетите партньори, където да получат и диплома за висше образование. Софтуерния университет приема ежегодно хиляди студенти, но не всеки успява да завърши. На входа е много широко поставено, т.е. всеки, който иска, може да е 60 годишен пенсионер или 70, и такива случаи сме имали, може да е дете на 12 години, може да отиде, да кликне и да се запише. Дали ще му хареса, дали ще е за него, дали ще може да отдели това време, не знам. При нас 1/3 от студентите са хора, които са избрали Софтуни вместо Техническия университет или вместо Софийския, решили са по-приложно да се насочат. Другата част са хора, които се записват от други професии. И третия вид са хора, които учат в друг университет и недоволни от това, което получават там, идват при нас. Според Наков, част от работата на преподавателите трябва да бъде да запалят студентите, да представят трудностите в професията по достъпен начин, за да могат студентите да разберат дали работата е подходяща за тях. За Софтуерния университет предстоят обучения на учители, работа с ученици, нови професии, откриване на собствено училище. Нашата мисия е да дадем възможност на хиляди, десетки хиляди дори да влязат в системата на IT индустрията и да имат един хубав стандарт на живот, защото това се търси, защото това е добре за тях, това е добре за една хубава професия, това е нещо, което е добре и за нашата България, защото тази индустрия тегли напред цялата икономика, все още не е чак толкова голяма, колкото някои други, но перспективата е да расте с някакви проценти всяка година.